трябва да мина, но Crystal Candy бомбоните пратиха цяла кутия с техните вкусове, така че сега ще пробваме всичко. Пастикера. Тъй като това са кристални желирани бомбони, съм се приготвил да бъдат мекички, въпреки че изглеждат много твърди. Нека да пробваме първото, което е ябълка и вишна. Не ми е прекалено захарно, много е яко. Сега ще пробваме киселата праскова заедно с този бял прах, който те са ми пратили. Не знам какъв е той, мисля, че е някакъв кисел. Значи, пиша толкова твърдо, обаче като закапеш е супер мекичко. Вземете си един желирен бомбон, който е стоял в фризера. И след това сте го размекнали и сте замразили само горната част. Така има вкус. Пробваме дъвка. Дъвката ми е любимата, може би е комбинация между няколко различни неща. Има и малина вътре, има много е готина. Дъвката е топа. Горска капина. Много яко. Това е лимон, ще го ям без прача, защото при мен ще е много кисело. Не беше толкова кисело, колкото исках да бъде. Иначе е хубаво захарно, но не беше толкова кисело. Чакай ни момент, ягодата. Ягодата ми е един от любимите плодове и искам да бъде брутална. Аз знам, че ще бъде брутална. 10 от 10 ягода. Crystal Candy, благодаря за коледния подарък. Ще питахме профил отдолу, за да може да отидете с поръчка, защото са супер лекички и ми стана прекалено захарно, прекалено сладко в устата, а напротив и това нещо също е топ. Нещо ново.